Добър ден! На 13 февруари започва предаването Посоки. Добре дошли в днешното издание. Темите днес за основните трудности пред бизнеса, както и за връзката економика-изкуство, за това ще говорим с управляващия съдружник в консултантска и аудиторска фирма Симеон Симов. Във втората част на предаването, какъв беше изминалият туристически сезон, какви са очакванията за новия, обобщението ще чуете от председателя на контролния съвет на Варненската туристическа камара Димитър Дичев. И след това отново по тази тема, както и как се привличат екзотични туристи у нас, Христо Янев, собственик на туроператорска фирма, който е във Варна, за да изнесе лекция на форум за млади предприемачи във Висшето училище по менеджмент. Тук ще бъде и Павел Орданов, който е от отдела по маркетинг към Висшето училище. И в края на днешното предаване край Варна се проведе четвъртата национална среща на земеделските производители. От асоциацията поискаха повече пари от държавата за съфинансиране, тъй като Еврокомисията през този програмен период е отпуснала по-малко пари по програмата за развитие на селските райони. Отговори ли държавата на това искане? Какво точно тези отговори ще научим от Таня Дъбнишко, която е експерт към Асоциацията на земеделските производители. Това са темите днес. Останете с нас. В студиото е вече Симеон Симов, управляващ съдружник в консултантска и аудиторска фирма. Здравейте, добре дошли. Здравейте и за много предавания. Господин Симов, последния път, когато ми гостувахте, завършихме разговора с така общата, но приятна тема економика и изкуство. Какво ново сега може да кажем като продължение на предишния ни разговор? Това при нас е постоянна тема, а точно с думата ново бих определил новото усещане, което изкристализира по повод на това, че се опитахме да направим едно мероприятие значимо за града, което беше 100 и автопортрети на варненските художници и което беше представено в градската галерия за месец и половина. Всъщност то беше оценено изключително добре от варненци и всъщност веднага си давам сметка, че си заслужаваш. А когато говоря за ново чувство, това е по-скоро има ли среда за изява в тази посока или няма среда за изява в нашата държава или в нашия град, по-конкретно казано. В тази посока в смисъл на изкуството. За изкуството. Да, да, бихме могли да говорим и въобще, когато коментираме бизнес посоката, но тук имам предвид изкуството и дали всъщност онова, което са институциите, занимаващи се и поддържащи темата с изкуството, правят паралел между това те да имат изява, те да се стремат да правят изява или всъщност да създават среда за изява на останалите участници, които биха могли да бъдат в културния процес. Само за това, защото според мене втората част, а именно създаване среда за изява, дава възможност за мултиплициране на ефекти и оттам естествено да дойде и самото развитие. Ние все още сме в една ситуация, в която институциите се борят и се занимават с това, те да имат някаква изява и оттам насетне всъщност другото остава като изява на воля на определени хора от бизнеса, които наинат се хващат и правят нещо в културния аспект. Това е на фона на това, че изключително много се приказва за пари в сферата на изкуството, много се приказва и за меценанство и какво ли не, а всъщност то е така лесно. Някой да има грижа или да има предвид, че той е сложен в тази институция преди всичко да създава среда за изява на другите, което мисля, че ще подобри изключително много ситуацията с това да подпомагаме културното си развитие или да правим значими културни неща. Но което към този момент все пак не е съвсем така в България, това ли казвате? Определено това съм усетил и това виждам. Стремежа е за конкретна изява на самите институции, а не въобще да говорим или да правиме среда, в която всеки може да се изявява. Но това по-скоро ни праща и в част да си говорим за бюрократа и дали той би могъл да прозре
огромния ефект, който би се получил във втората част. Усещането е такова и бих могъл конкретно да дам и илюстрирам с пример. Когато говорим, че ние имаме примерно кмет по културата, този кмет по културата, той е на общинските и държавни институции кмет или е кмет на всички културни институции, включително да кажем частни галерии. Ако говорим кмет за поздравеопазването, всъщност говорим, че имаме кмет на онези болници и болнични заведения, които са общински или държавни, или на и тези, които са частни. А представете ли си какво се получава, ако говориме за кмет по бизнеса? Всъщност, този кмет ще има грижа за всички частни фирми или ще имат грижа единствено и само за няколкото общински или държавни фирми. Това имам предвид и аз винаги съм бил оптимист за това, защото считам, че като се създаде критична маса на проблематика или отделна проблематика, в края на краищата идва и елемента решение. Така че и тук събрана е така критична маса, рано или късно такива институции ще се усещат и ще сменят посоката си на развитие и на поглед. А можем ли да направим една съпоставка с как стои този въпрос в други държави в Европа? Имате ли такива наблюдения? Там съотношението също ли е такова, каквото е България? Там по принцип не можем да търсиме такава тотална институционална намеса в всичко това, което е култура и бихме могли да търсим обратното. Създаване на културни институции, около които по-скоро се създава здрава финансова схема да работят на пазарни начала, доколкото е възможно и по този начин да имаме и успоредната права с частните културни институции или тези, които са на пазара на културни било произведения или културен продукт, най-общо казано. И това вероятно е една по-успешна схема. Това е много по-успешна схема. Затова, защото какво целим с културата, какво целим с изкуството? Нали, целим изявата на колко се може все повече хора да достигаме до тях. Ако правим затворени неща, ако точно чрез институциите поддържаме елитарност и до там, само единствено за да казваме, че имаме наложени културни модели, аз мисля, че това не е ефекта, за който говорих в началото. А можем ли да кажем така общо, ако мога да задам въпроса, какво е мястото на изкуството във Варна, но в смисъл такъв не това е изкуство, което институциите налагат или пък частните галерии, да кажем в случая, а по-скоро от хората, които са един вид ползватели на това, което им се предоставя. Тоест, има ли почва то във Варна, има ли интерес достатъчно голям, като за голям все пак град в България и морски ориентиран към изкуството? Аз ще си позволя думата изключителен, затова, защото познавам много хора и срещам много хора с такъв изключителен интерес. И всъщност те са гръбнака. Те поддържат въобще нивото на нашия град, на града Варна в темата култура. Така че такъв интерес има. Въпросът е да може да отговорим на този интерес. А аз се опитах да кажа, че формулата с примерно елементарния пример, направили сме едно събитие, това събитие струва някакви пари. Тези пари обаче, те не са дошли от държавата, те не са дошли от данъци, те не са дошли от общината. Те са дошли от една частна формация. В Варна да приемеме, че имаме 2000 частни формации, които спокойно могат да си позволят да направят подобен род събития. Какво се случва тогава с изявата, за която говоря, и с културните събития в този град? Ами, ние просто в града ще имаме по 6 събития на ден и то значими. И ето го културния продукт, как би могъл да се тиражира. И това как ще се постигне обаче, ако можете кратко? Ако някой има грижа да създава среда. Аз мога да давам конкретните примери от рода на това, че общината примерно разполага с площи за експозиции. В същото време имаме частни галерии, които не разполага с такива площи. Но имат какво да покажат. Но има какво да покажат. Тогава веднага ще свалиме от задачата на определен екип, който се занимава в община или в държава,
голяма част от работата по експониране за това, защото една частна галерия може да намери място и да представи продукт, където хем ще лансира своя послание и своя позиция, хем в същото време ще има и продукта за онези хора, които казахме, с интерес. Но аз бих добавил, че истинската стойност на тези задачи и решението им е по-скоро спрямо хората, които нямат интерес, защото там има думата възпитание и всъщност трябва да правим и невъзможното да възпитаваме хората към темата култура и културен продукт. А това възможно ли е в една възраст, която вече е достатъчно напреднала и ако приемем, че хората може би пък нямат, не всички имат такъв изключителен интерес, както казахте? Голяма част от това, ако анализираме интерес, силен, слаб и така нататък, е въпрос на достъп. Така че ако ние решим въпроса с достъпа за тези хора до един такъв продукт или до широк културен продукт по един, втори, пет или десети начин, всъщност ще се получи. А грижата за създаването на средата, както преди малко посочихте, всъщност ако трябва да обобщим, е на общината и държавата ли? Не, тази грижа, тя е обща. Аз намесих държавата и общината за това, защото когато се концентрира интерес или когато се концентрира работа до изява на самите институции, те имат грижа само за това, на практика не се получава среда, на практика не се получава пазар. Какво да приемем? И би ли могло въобще да приемем? Когато една фирма направи културен проект и това е част от фирмената култура или фирмената задача на дадена формация, това какво е? Конкуренция на общинска институция или на държавна институция? Какво е това? Никой не дава този отговор, защото тук не би могло да има конкуренция, ако ние имаме работа в тази посока. Но това е и посоката, за която би могло да се говори, когато разсъждаваме за темата бизнес. Тъкмо натам ще чак сега да насоча разговора. Предния път доста числа казахме и беше много интересно да чуем от вас подплатено с факти какво всъщност е състоянието на бизнеса и в България и във Варна. Сега, за да не ги повтаряме, може да кажем и може би да обобщим и като част от обобщение да бъде на предишния разговор. Кои са основните проблеми, които стоят по принцип пред бизнеса в България? От време на време следа и се радвам, всъщност, когато срещна едно изречение, което казва много, и когато коментираме на къде отива бизнеса, що се отнася за Европа, се казва, че Европа излиза от кризата и тръгва напред. Ако трябва да цитирам нашата конфедерация на работодатели и индустриалния капитал, тези излязоха с едно становище, което се казва, че излизаме от финансовата и от икономическата криза, но ни трябва растеж. Ако трябва да говорим за Варна, считам, че и мое мнение, което бих могъл от това, което да виждам, да израза, това е, че излизаме от кризата бавно. Независимо дали говорим за финанси или говорим за икономика, да, излизаме на фона на общия подем, но всъщност нещата се случват изключително бавно. Те се случват много бавно и спрямо очакванията на хората, което може би е основният проблем. Във Варна по-бавно ли се случват, отколкото в другите големи градове в страната? Ами, ако трябва да сравняваме с София, както винаги сме се нахъсвали да се сравняваме с София, да, определено. София нещата и темпото от последните години изключително високо във всяка една посока. Бихме могли да си говорим за това дали първо е било бизнеса, който е тръгнал напред, след това е дошла инфраструктурата или обратно, тръгнала инфраструктурата, след това и бизнеса е набрал скорост. Как е било? По-скоро наистина искам да прехвърля топката и темата в частта за среда. И всъщност, ако трябва нещо да сравняваме, респективно да ни активизира или да ни притеснява, то е точно средата в София за това да правим бизнес и средата във Варна за да правим бизнес. Къде е по-благоприятна тя? Очевидни неща вече за това, защото фирмите се местят към София. Кое е по-благодатно, кое е по-благоприятно, кое е по-привлекателно? Това са неща, които да, наистина си заслужават да се анализират. И какво се случва с средата в рамките на Варна. И какво отговаряте вие на всичко това? Изостанали сме.
Това, че единственото хубаво нещо, единствения шанс, че всъщност ние не сме изостанали завинаги. Ако говоря ние като град, всъщност това, което много ми се ще да кажа, е, че ние всъщност май се засилваме. Варна имате предвид. Да. И сме в така един доста дълъг период на засилване, да носят, да получат така нещата, че всъщност да дойде и от скока от въпросното засилване. Но може да се каже, че сме излезли от кризата, сега сме стабилни и търсим растеж или не, още излизаме от кризата? По-скоро излизаме от кризата. Смея да кажа, че такива констатации, първо кризата е различна за различна фирма, за различен бизнесмен, за различен отрасъл. Изключително много нюанси има. Много фирми намериха шанс в кризата да развият себе си и да спечелят. Други да, загубиха и върнаха назад. В този аспект е трудно да се обобщава по какъвто и да било начин. Затова казах и, че изразявам личното си мнение и мнение, което е формирано на база на многото информация, която обработваме, правейки класациите на фирмите в България. Тези, които развиха себе си и спечелиха по време на криза, как го постигнаха? С адаптация. Всеки кризисен момент предполага появата на нови бизнеси. Вижте, ако говорим за консултантски бизнес, изведнъж веднага се появява сегмент, който сегмент отива до това да се консултират много хора, които имат кредити спрямо банка. И ето тези, да кажем, фирми, които са специализирани в тази посока, за тях кризата се оказа, че е широко поле за изява. Но когато говорим за среда, би трябвало да намесваме параметри, които по един и друг начин са в ръцете и във възможностите на онези, които се занимават с града и с, да кажем, универсалните правила в този град. Ако трябва да коментираме елементарни неща, като примерно данък, който данък се отнася до прехвърляне на имоти, където има свобода за това градове да определят на какво ниво е, то аз поне прочетох много несъстоятелни аргументи в варненските вестници, които беха за това да се отиде на максимума. Да, никой не си дава сметка, предполагам, или не работи задълбочено в аспект на това, че в момента, в който един данък стане прекален, да не разказвам стари приказки, той веднага събужда желанието да се подмине. А законови варианти да се подмине един данък по прехвърляне на имот, конкретно казано, има много. Това е конкретно този, който беше увеличен. Ми разбира се, така ще се увеличат сделките, които са на прехвърляне на дялове на фирми, които носят респективно въпросните имоти. И по този начин отново отиваме до спорен ефект. Дали въобще ще увеличим приходна част или ще я намалим. Затова, защото ако преди повечето са посягали и са правили преки сделки, които са с въпросните имоти, то сега ще имаме повече хора, които ще се замислят, а не е ли възможно да се направи въпросната сделка през дялове. Ние дълго време работим по една тема, която шеговито казано е как да раздвижим недвижимите имоти в аспект на финансово обезпечение, данъчен модел и от този род неща. Така че смело мога да кажа, че има варианти в тази посока. А само с едно изречение да кажем и да обобщим. Това, че беше увеличен този данък, който сега споменахте, означава ли, че може да има обратен ефект и всъщност приходите да бъдат по-малко? Аз бях, за мен си точен, казах съмнителен ефект ще има по посока на увеличение. Би трябвало тези неща и когато говорим за данъци, особено от позицията на управленска шапка, винаги да разсъждаваме за това, че най-много данъци ще съберем тогава, когато направим най-много транзакции по един, втори, пети или десети начин, а не когато се опитаме още на първата транзакция да съберем максимума и по този начин да спреме малко или много, да го нареча ентусиазма на бизнеса да се развива. Добре, докато сме на данъци, данък уикенд, за който всички говорим в страната, каква е философията, ако така може да
кажем на този данък? Данък уикенд, първо е добре да си кажем, че звучи много секси. Или данък уикенд. Много приказки се изприказваха. Аз бих взел съвсем друга позиция от посоките на приказките, които се приказват, или детайлите, как се прилага указанието на НАП, какво трябва да се прави и така нататък. Като за мен, философски вече посоката е по-друга. На първо място е това, че в един момент казваме, че има ползване на дълготрайни активи, които се ползват както за лични цели, така и за фирмени цели. В същото време никъде не се каза кои. Кои ползват в България дълготрайни активи за лични и за фирмени цели и ги смесват или ги правят, да ги наречем, бинарни или с двойно предназначени. Кои са тези? Работниците. Аз не съм чувал работник да ползва подобно нещо в частта кола или нещо друго. А служителите? Сякаш не съм чувал служители да ползват подобно нещо. Отиваме до управителите. Добре. Да определим обаче, ето в новия закон за счетоводство за първи път има определение за ръководител, което е обобщаващо и това е много интересна тема за друго продължение. Да. Има определение за това кой е ръководител. Кой е ръководител, да. До сега нямаше такова определение. Ръководител става сумарно управител или какво ли не. Но тук веднага излиза плоскостта служители, работници, говорим за това, че те са на трудов договор. Управител, говорим за това, че той има договор за управление и контрол. След като има договор за управление и контрол, всъщност той на какъв работен ден е? Той работи 8 часа, в 5:30 е напуснал предприятието и е забравил вече, че е управител, или той работи денонощно. Огромната част това са управители, които са и предприемачи, те са и собственици, или най-малкото съдружници, или имат участие в собствеността. Те правят и невъзможното, за да могат да постигнат въпросната приходна част и съответно да оцелеят на един изключително конкурентен пазар. В същото време обаче ние поставяме въпрос за това, че този човек трябва да разсъждава. Както ако аз бях дошъл с фирмената кола до студиото, нямахме да имаме изход да определим това какъв разход е. И веднага щеше да има сериозен проблем. Нали? Така че не би могло да разсъждаваме в една такава посока, която е била вечната посока на данъчното мислене в България, все повече и повече разходи да не са разходи. И вместо да осигуриме средата за приходната част, ние всъщност се занимаваме с това да ограничаваме непрекъснато признаването на разходи за данъчни цели. А всъщност, те нещата са, каквото и да направя, аз купувам от определено лице, гориво или резервни части или нещо друго. След като съм го купил, това лице ще отчете приход. Оттам насетне започва нова линия на данъчно поведение на този приход. Когато аз купа нещо и не ми се признае за разход, всъщност данъчните линии или данъчното поведение става двойнствено. И отново стигаме до стремеж за това да облагаме нещата веднъж като приход, веднъж като разход. Да. Съмнявам се, че ще има, само да довърша, защото има голям капан, според мене. Съмнявам се, че отново израза ми съмнителен резултат няма да бъде най-точен. Това ще бъде много точно като резултат. Още повече за това, че капана къде е? Ако някои от фирмите, които досега не са допускали въобще, че могат да имат дълготрайни активи за двойнствена употреба, а сега вече някой им отвори очите и каза, ама то може. На практика точно така излизаме. Това ще позволи този данък. Ми да, някои фирми, които не са го правили, а за мен това е огромното болшинство, всъщност те ще започнат да го правят, защото и другите го правят. Къде е спирачката и къде е капана? Когато някой определи, че ще ползва един дълготраен актив 20/80 и 20 ще бъде за лично ползване, всъщност въпроса е, а това, което той определил като лично ползване, то доход ли е на лицето?
или следващата вълна, следващия момент, върху който би трябвало да очакваме да се концентрира данъчното мислене, то е, ами да, хората декларират, че ползват активи за лично ползване в техните фирми, значи те имат доход, който обаче доход предполага да бъде обложен. Веднага възниква въпроса с осигуровки, без осигуровки. Да. Тоест, май ще ни трябва доста време, за да продължим нататък. И тези неща сега всички, за които говорите, изчистени ли са в това предложение за данък уикенд? Ясни ли са или всичко това е под въпрос? Така както... Не, то е изключително под въпрос. Има няколко декларации на работодателските организации, с които се иска отмяната, промяната, до изясняване, опростяване и какво ли не. Аз считам, че една от позициите за всеки един менеджер или управител, това е да се забрани, ако въобще е имало, и да не се предполага, че може да се ползва дълготраен актив и за лични ползи или за лични цели, с което да се приключи темата от управленска гледна точка в рамките на една фирма. А такива решения бизнеса ще измисли доста лесно, защото просто бизнеса мисли. Те са, да, ако е въпрос за телефона, моят телефон спокойно може да бъде с две карти. Едната карта ми е за лично ползване, другата е за фирма. Кога обаче, замислих се, аз моите дела и моите неща са разграничавали лично от фирмено, след като мога да дам един страхотен пример. Библиотеката на нашата фирма е създадена от това, че всички служители, участници, които сме във фирмата, сме направили апорт на книги във въпросната библиотека. Тоест, всеки един е предоставил книги, за да създадем библиотека и всички я ползват. От това черпиме определена изгода. И тази изгода стои в фирмата. Такива примери мога да давам десетки. Тоест, този медал има и обратна страна и трябваше да се анализира много точно, преди да се излиза с подобна постановка. Да. Може да допуснем, че някои цели психологически бизнеса да стигне до идеята да има едно на ум. Бъдещето на данъка в едно изречение? Ами несигурно. Несигурно. Добре, нямаме време. Може би другия път и когато има повече развитие по този въпрос, да го коментираме по-дълго. Да завършим с нещо, което и двамата сметнахме в предварителния разговор за подходящо. В навечерието на Деня на виното и на любовта. Икономика и вино. Икономика и вино на мен поне ми звучи страхотно. Още повече, че направихме класация, която е на винопроизводителите в България. Тази класация обхваща 137 на памет изби, фирми. И за мен беше много интересно за това, защото като се каже вино, всеки прави асоциация с дегустации, вкус, вид, етикет, марка, какво ли не още. Но почти никой не си задава въпроса, какво се случва в посоката или посоките на икономическите посоки, най-точно казано. Заради това с голямо желание направихме тази класация, която обобщавайки приходите на
тези фирми, които са включени вътре и се занимават с винопроизводство, доведе до извеждането на една цифра, която е 573 милиона лева оборот от въпросното винопроизводство на тези участници в класацията. При нас интересите, те започват да се трупат. След като България, фирмите, които сме намерили от съответните институции, изисквайки информация и така нататък, правят въпросния оборот, то си задавахме следващия въпрос. Какво се случва с Варна и региона около Варна? Тук веднъж като точна цифра може да кажем спрямо класацията, че имаме оборот от 1 700 000, който е отчетен от 3 изби, които са включени в рамките на тази класация, което представлява 0,3% от общото. Ако трябва да говорим с приближение или това, което не сме обхванали, или изключително, да кажем, малки резултати, които нямам и за цел да ги обхванем, то би могло да говорим за максимум за нашия регион да постигне 3% от общото или един обем от около 3 милиона, 3 милиона и половина. Това е възможният максимум, така ли? Ами, да, това се очертава. Се очертава. Това се очертава, да, като възможен максимум, от което веднага изводите са в много посоки. Слава Богу, че ние имаме 3 изби, които работят здраво и може да кажем, че имаме винопроизводство или да кажем това произведено във Варна или това се свързва с Варна. От друга страна можем да кажем, че всъщност в този бранш има поле за изява и то сериозно. Добре. Благодаря ви. Посоката от тук нататък? Посоката, както аз определям за себе си, говорейки за бизнес и икономика, естествено е по-добра среда. Благодаря за това участие. И аз благодаря. Кратко прекъсване за реклама, след което се връщаме в студиото. Останете с нас. И така, преди да продължим разговора в студиото по следващата тема с следващите ми събеседници, равносметката на изминалия туристически сезон и очакванията от новия. Обобщение по тези теми ще чуете от председателя на контролния съвет на Варненската туристическа камара Димитър Дичев. Вижте. Господин Дичев, нещо като равносметка на изминалия туристически сезон миналата година? Равносметката не е много оптимистична. По данни на Световната организация по туризъм, в световен мащаб ръстът е между 4,5 и 5%. Горе-долу толкова се и обратно не ръста, а понижението на туристите през миналата година за България, въпреки че все още не са излезли данните, официалните данни от статистиката, но това са оперативни данни, дори и високия, хубав, с много туристи зимен сезон не можа да компенсира спада, специално при руски, украински, белоруски и други туристи. Ръста за зимата е 3%. Защо така? България върви обратно на световната тенденция? Ами, много причини има. Една от причините е, че заложихме през последните 4-5 години предимно на руски и украински пазар. И в резултат на пък още повече много причини спада на руските туристи от 620 000 по-миналата. През 2015 година около 480 000. Още по, да не кажа мрачна, все пак и са обективни дадености за регион Варна и Северното Черноморие, в който има разлика по отношение на основните емитивни пазари. Във Варна години наред на първо място бяха руските туристи, докато национален мащаб са 4-5. На второ бяха румънските. Спада при руските туристи за нашия регион е между 50 и 55 хиляди. Украинците са 10 хиляди. Белорусците са около 4-5 хиляди, молдовци и така нататък, като това се отрази не само като брой туристи и брой нощувки, а като и приходите, които значително спаднаха.
Интересно е тук да кажа, понеже стана дума, що България върви обратно. По данни на Евростат, през миналата година най-голямо повишение ръст на нощувките за 2015 година в Европа има Румъния. Това е много интересно нещо. Дано след време ни да се окаже, че не да ги последваме, а просто да се окаже, че румънците, които обичат много България, през последните години са между 700 и 900 хиляди в цялата страна годишно, повечето са по Северното Черноморие, ще си останат там. Започна реновация на техните хотели, започна много добра инфраструктура. Но това са обективните дадености за миналата година, така че по-важно е какво предстои през настоящата година. Сега ще кажете последно по тази тема. Знаем, че наистина основно тук са разчитали хората в България предвид на руски и украински туристи, но пък това, че те през изминалата година ще бъдат по-малко, също беше ясно. Имало ли е такива по-дълновидни, да кажем, които са се ориентирали към други пазари и в крайна сметка са отбелязали ръст? Много. В град Варна и съответно курортите около град Варна, тези менеджери, които се усетиха на време и се ориентираха към други пазари, за съжаление, с много бонуси, много спадане на цените, не само оцеляха, реализираха и печалба, защото веднага стъпиха на полски, чешки, словашки и други пазари, които до известна степен компенсираха тази загуба за тях и много хора оцеляха, пък за разлика от тях, почти пред лица във Варненския регион десетки туроператорски фирми, хотелиери, знаете, по обяви, че вече се продават хотели в Златни пясъци. Но не като и да остане в историята. Добре, какво ни очаква през 2016-та? Ами тук искам вече с една усмивка да почне и с един огромен оптимизъм. Първото очакванията са, въпреки че много ваши колеги говорят за 1 милион руски туристи, 1,2 милиона, ни просто няма къде да ги настаним тези хора. Руският турист идва примерно от 5 юли до 10-15 август. Базата е много ограничена, част от тях е договорирана, но този спад миналогодишния 20-25% преди две седмици проведи за първи път от 6-7 години на много високо равнище с председателя, тя е Федерална агенция по туризъм, но колегата на министра на туризма в Русия, и по данни не само на него като държавник, а по данни и на наши колеги, неправителствени туристически организации в цяла Русия, минимум ръста ще бъде 25-30%. Тоест, ние да ни смятаме над това, което сме имали 30, защото ще станат 8-9 хиляди, не може да ги настаним. Тук цялата стратегия е основана на това да достигнем това, което беше преди две години и някъде да има около 10-15 хиляди туристи повече. Доброто е, че и Министерството и нашите колеги, туроператори и хотелиери, вече залагат не само на руски туристи. Очаква се повишение на полските туристи с минимум 25-30%. За първи път от 6 години Френската асоциация на туроператорите и Томас Кук Франция започва чартъри за България, предимно за Бургас. Това беше от 6 години една огромна загуба. Ни посрещахме по 160-180 хиляди френски туристи. Намаляха двойно. Тази година това е нещо много оптимистично. Основният турист за нашия регион и за България, германския, има с почти 40% повишение на чартерите до аерогара Варна вече, не до Бургас. Така че, мисля, че картината, ако се видим до година по това време или в сезона, ще говорим за изключителен недостиг на легла, не само за руснаци, а за французи, германци, поляци и така нататък. Правим впечатление, че почти не се работи нито България, нито нашия регион за скандинавски пазар. На времето сме посрещали преди 2011-2010 над 250 хиляди туристи от Скандинавия. Страшно хубави туристи, платежоспособни, но почти двойно намаляха. За сега оттам няма такива индикации за увеличение, но това е достатъчно, ако с другите туристопотока се увеличи. Добре, примерно, завръщането на немските туристи се обяснява до някаква степен с чартерите, както казахте. Да. Тази прогноза да върнем нивата на руските туристи от преди две години, с какво се обославят? Какви са мотивите да сме сигурни, че това ще е така? Естествено, че на първо място е турския пазар, на който по една или друга причина, дали по забрани, дали от страх, дали друго,
тези 4 милиона и нещо туристи, които отиваха в Русия, ние една четвърт да успеем да привлечем. Второто, колкото парадоксално да е, и френския пазар. Руснаците намалиха своите резервации и заявки в Франция. Не говоря за Египет и така нататък. Тоест, влошаването на отношенията с Турция и терористичните атаки, така да кажем, направо в Франция и в Египет, всъщност ще окажат благоприятно влияние, колкото и това лошо да звучи, за туристите в България. Много лошо звучи наистина това да окаже благоприятно влияние, защото по принцип туризма се развива там, където има мир, където атмосферата е спокойна, където сигурността е голяма, но така е. В крайна сметка битката за туристи и в целия свят и всяка страна. Аз като споменах Румъния, например, ръстовите във Франция за миналата година са във Франция, в Италия, Испания са между 2,5 и 3%. Интересното е, че Гърция, която почти бяхме отписали заради проблемите, даже аз бях в Атина точно преди референдума, а втория път след това, тя има увеличение с 20% на туристите, да. Въпреки, че там обстановката също не беше добра. Това е стандартният традиционен въпрос. На какво се дължи? Ами основното е рекламата. Не може, само да кажа един любопитен факт, не може България, Министерството на туризма, да има за реклама 10% от рекламния бюджет на Кипър, който знаете, че е няколко пъти по-голям. Два пъти и половина от Хърватия. Хърватия, която пък е два пъти по-малко от България, посреща 12-13 милиона миналата година туристи. Нашите се очакваме да бъдат 7 милиона. Приходите в България се очаква да бъдат около 3 милиарда евро. В Хърватия са 8-9 милиарда. Но това е защото България няма толкова пари за реклама или защото там е повече приоритет туризма, колкото тук? Според мен не се разбира това като правило аксиома в целия свят, че едно евро вложено в реклама връща 3, 4 до 5 пъти. Повече това. Ние нямаме пари за реклама. И въпреки усилията на министерство, това са... Аз не направих сравнение с бюджета на Гърция, на Турция, които са милиони долари. Нашите са между 7 и 10 милиона лева, може да си представите. Добре е тук да спомена, че през следващата година ще разчитаме и на ръст на български туризъм. Така наречения вътрешен туризъм. 15-та сравнение с 14-та година е увеличено с около 6% вътрешния туризъм, т.е. българите. Оказва се, че българина в по-голямата част не познава нито културно-историческите обекти на България, нито археологическите паметници, нито винен, религиозен и така нататък туризъм. Това мисля, че е един голям потенциал за увеличение на туристите. И сега има завръщане на този интерес от българите към България, така ли? Да, има една интересна кампания съвместно с Сдружението на общините и Министерството. Например, в по-голяма част от градовете има билбордови, които рекламират съответното място, което представлява като туристическа атракция, туристически обект, съответната община. По магистрали, такива места, които се посещават от много хора. Същото важи и за община Варна. Аз не знам дали е уместно. Тук преди 10 дена присъствах на заседание на Комисията по туризъм и реклама в Общинския съвет Варна. Председателката на комисията, зато ви казвам дали е уместно, Марица Гърдева, ми направи изключително голямо впечатление със своето желание да работи с бранш. До сега предните комисии вземаха си решения, ни присъствахме, одобрявахме ги. И с една много амбициозна програма и с един бюджет, естествено, той за Варна е изключително малък. От туристския данък се отделят 800-900 хиляди. Нищо нето и на база на бюджета 240 милиона за Варна, но се надявам тази програма специално за регион Варна да привлече доста туристи. Сега тикат борсите. Аз предпочитах вашата телевизия между борсата в София, която започва днеска в 10 часа, но колегите отидаха там. Община Варна за първи път от 5-6 години участва с един щанд, подходящ на община Варна, от над 20 квадрата, с една много оригинална експозиция Стара Варна, Нова Варна, Модерна Варна и така нататък, което ще помогне за привличане на туристи от цяла България в регион Варна. И последно, може би накратко, винаги говорим за удължаване на туристическия сезон и все като че ли се предвиждат някакви пари, включително от община Варна, пък той все не се удължава. Защо така?
Аз лично не съм привърженик на това. Права сте, вече трета или четвърта година се гласуват немалко средства за удължаване на туристическия сезон, но фактически тези над 300 000 лева са за немски пазар и по-скоро закупуване на част от седалките в чартерите. Тоест, ни да поемем на хикс турист от Германия една част от пътуването му, докато за мен удължаване на туристския сезон, говоря специално за регион Варна, това фактически е алтернативни видове туризъм, специализирани видове туризъм. Знаете, Варна е изключително богата на спа, уелнес, минерални извори, на религиозни паметници, културен, винен и така нататък туризъм. Мисля, че това е за мен пътя, а не и ни пари да ги дадем, да додат някой. Да, ще има ефект някакъв, но няма да е този, който би следвал да е по друг път, да, и по друг начин. Добре, последно изречение, оптимистично за финал. Ами, мисля, че Варна има шанс тази 2016 година да се превърне като един туристически магнит и за чужди, и за български туристи. Дълбоко вярвам, че това ще стане, независимо, че процентите може са малко, прилича на Варна. Знаете, че туризма в България е тръгнал от Варна. 135 години тази година се навършват от туризма в България, който е възникнал във Варна. И първият курорт, Свети Константин, е във Варна. Така че съм оптимист и то сериозно много. Много дълбоко. Сега тук са Христо Янев, собственик на туроператорска фирма, и Павел Йорданов от отдел маркетинг във Висшето училище по менеджмент. Здравейте, добре дошли. Здравейте. А ако искате първо коментар на това, което чухме, тъй като темата на разговора ни е горе-долу същата, равносметката от стария сезон или по-скоро очакванията от новия, които толкова оптимистично звучаха от господин Дичев, вие споделяте ли ги? Аз ли да започна? Да. Аз бих искал да ги споделя и ги споделям, но желанието и реалността са две различни неща. Така че, първо, равносметката на стария сезон. В България туризма много се гледа само като морски и зимен, а има много други видове туризъм като алтернативните форми, като еко, селски, приключенски, винен, гурме. Който обаче е слабо развит у нас. Който е много слабо развит у нас. Но той все пак също дава своя отпечатък върху туризма в България и това, което България може да предложи. Тези туристи миналата година се увеличиха. Все още, знаете, нямаме от Националния статистически институт точните данни, но ние очакваме увеличението да бъде с около 10% на тези, които... за алтернативните форми на туризъм в България. Тук говорим за чужди платежоспособни клиенти, на които един пакет струва някой път два или три пъти повече, отколкото една морска почивка, независимо дали тя е на Златни пясъци или на Слънчев брег. А те предимно откъде са тези туристи? Тези туристи предимно са от Великобритания, от Западна Европа, Великобритания, Германия, Франция, Австрия, Швейцария. Тук говорим за една средна класа, европейска и надсредната класа, с много големи възможности. Сега, господин Йорданов, вие сте тук в качеството си на представител на Висшето училище по менеджмент, където ще се провежда двудневен форум за млади предприемачи, ако правилно запомних. Кажете сега първо повече за него. Всъщност господин Янев е тук, за да изнесе лекция пред вашите студенти. Именно, за да направя връзката с коментара на господин Ничев по-рано. Всъщност Христо Янев е бивш наш студент от времето, когато Висше училище по менеджмент е било международен колеж. И в качеството си на бивш студент и успешен млад български предприемач. Той е част от инициативата ни Свиквай с успеха. За първ път го правиме. Събрали сме общо 6 души, млади български предприемачи, които на място идват да изнесат лекция. И те са според областите, които предлагаме ние обучение в областта на информационни технологии, бизнес и маркетинг и туризъм. И един господин, който не знам дали е уместно сега да казвам представител на какво е, но ще си го позволя. Нещо, което имаме всички на смартфоните си,
апликацията Viber. Ако е реклама, ние казвай. Апликацията за комуникация. За комуникация с лилава иконка, което имаме на смартфоните си и е генерален директор, изпълнителен директор на тази компания за Централна и Източна Европа, а е на около 30 години. Той пък изпраща видеопослание по повод събитието. Очаквате ли интерес от студентите и ще има ли от други университети студенти или само поканили за вас? Поканили сме от цяла Варна млади хора и от университети, и от училища. И заявките до момента са за над 120 души, което дори е притеснително, тъй като няма това е максимума на залата ни. Да. Тук във Варна, в сградата ни ще се проведе в петък и събота в случая. И за да се върна на темата туризъм, всъщност Христо Янев също го спомена, качеството може би е разковничето и ние смеем да твърдим, че подготвяме такива кадри, които имат самочувствието в добрия смисъл на думата и необходимия опит вече след като приключат с нас да управляват дадени процеси в туристическата индустрия. И другото, което лично за мен е важно да спомена, че може би туристическия бранш, това, което вече казахме, прави, трябва да се насочи към други пазари и друг вид туризъм. В случая говорим за алтернативен туризъм. Да. Господин Янев, доколкото разбрах, за миналата година вашата туроператорска фирма е една от първите или пък първата по брой привлечени екзотични туристи, сред които изброяваме кои японските и... Китайските също. Най-много сте привлекли от там, така ли? Да, и всъщност, когато говорим за такива презокеански туристи, но всъщност, за да върнем малко темата назад, и френския пазар е доста добре застъпен. Мога да ви споделя тук нещо в ефир, което много малко хора знаят. От 13 април до 13 октомври ще има директна чартърна линия от град Тур във Франция, той е в долината Алзас, до Варна и обратно съответно. Това е една страхотна възможност за региона, за морски туризъм и за алтернативни форми на туризъм, които тези така платежоспособни френски клиенти ще могат да си позволят и да ползват на територията на България. Тоест със сигурност очакваме ръст и оттам. Да. А добре, към екзотичните туристи, как ги привлякате? Между другото, само да ви кажа, преди седмица или две, или повече, тук сега дори не мога да сетя с кого говорих, но някой каза наистина, че за миналата година е имало ръст на японските туристи. И обяснението беше, че те обичат да експериментират, сменяйки дестинациите, и просто на България един вид е дошъл реда да я разгледат. Така ли смятате и вие? Това отчасти е така, но отчасти е и на база усилия и предлагане на нещо различно в България. Японските туристи много харесват дестинацията ни заради розовото масло и всичко свързано с розите, тъй като тези продукти там са доста скъпи на японския пазар. Те се привличат с културно-исторически туризъм и един хубав тур в долината на розите и долината на тракийските царе, където те харчат огромни средства за закупуването на тези продукти и виждат, скъсват, правят роу спикинг, нали, бране на рози и така нататък. По отношение на китайския пазар, китайците обичат големи неща. Тях не можеш да ги впечатлиш толкова с културно-исторически забележителности. За тях в България са най-важни обектите под ЮНЕСКО. И така всъщност се привличат китайски туристи. Нещо да ви споделя, и китайски, и японски туристи са част от по-големи обиколни групи на Балканския полуостров. Те не идват само да посетят България. Да. Те посещават България и съседните на България страни. Да. А можете ли да направите някаква разлика в профила на тези, както ги нарекох, екзотични туристи и примерно европейските? По какво се различават? Значи, екзотичните туристи никога не посещават България с цел зимен и морски туризъм. Това е главната разлика, която хората просто трябва да го разберат и тези, които се занимават също или почват в бранша да се занимават. Другата основна разлика е, че всяка една такава специфична група си има свои собствени изисквания.
Примерно мога да ви кажа за китайските туристи, че е много важно да имат екскурзовод китаец и в автобуса, с който се придвижват, или дори микробуса, да има наличност на кафе-машина за топла вода, защото те постоянно пият топла вода. Това е една специфика, която е добре да се знае. Добре, руските туристи, първо да кажете, загубихме ли много от тях през изминалия сезон? Да, ние чухме преди малко и статистика. Това е така. Министерството прави опити в момента да ги привлече отново. Какви опити? Реклама? Опити и с реклама, и с участие на туристически борси. Но нека да видим какво ще се случи през новия сезон. Аз лично очаквам да има ръст в България, но Гърция ни е главният конкурент за руските туристи тази година, защото гръцките хотели държат много по-ниски цени, отколкото българските. А в крайна сметка туриста сравнява и избира къде да отиде. А през миналите години може да се каже, ако имате някакви такива данни или наблюдения, били ли са повече руските туристи в Гърция, отколкото у нас? Ако изключим да речем миналата, която е била критична в някакъв смисъл за България, ходят ли повече в Гърция, отколкото у нас? С изключение на миналата година, мисля, че България, тъй като съм гледал данни, но не мога сега да ви кажа точно какви са те, винаги България е изпреварвала руските туристи. Имала повече руски туристи, отколкото Гърция, или поне са били много близо една до друга двете дестинации. Но тази година гръцките хотели държат много ниски цени, ние това го знаем, и са почти запълнени с руски туристи. Не знам българските как се справят точно като пакети. А хубаво ли е тук ние пък още да сваляме цените, за да бъдем по-конкурентно способни? Не е само въпрос на цени, и въпрос на качество. Тук, като дойде чужденеца, независимо дали е руснак, французин, англичанин и така нататък, той иска, като му се каже, 4-звезден хотел, наистина хотела да бъде 4-звезден и като обслужване, и като качество на храна, а не само като цена. При нас така ли? При нас, за съжаление, на много места не е така. Да. Не само в региона на Варна, но повсеместно по нашото Черноморие. Добре, господин Йорданов, ако искате, по отношение на руските туристи конкретно. По отношение на руските туристи, тъй като не съм толкова запознат с туристическия бранш, а така погледаме само отгоре, повтарям качеството и това, което исках да кажа, да се завъртим отново около различни дестинации, туризъм, чужестранни гости в страната въобще. Откъдето и да идват туристите, те наистина трябва да бъдат обслужени от край до край. Сега, ако дам пример с нас, ние също обслужваме някой път в главите си като екип, си мислим, че обслужваме туристите, тъй като студенти, ние имаме от над 40 националности. А пък, между другото, лично за себе си смятам, че студентът е един от най-добрите туристи, защото той стои в една дестинация 3 или 4 години. Минимум, да. Добре, това, което чухте в разговора с господин Дичев, влошените отношения между Русия и Турция, казва той, че в крайна сметка оказва благоприятно влияние на туризма тук. И терористичните атаки също засегнахме. Така ли е наистина? Ние черпим ли дивиденти от тези все пак негативни неща? Да, черпим дивиденти и пряко ще ги почерпим през настоящия сезон. Също мога да ви кажа, че има отлив на български туристи в Турция, точно поради тези терористични нападения, които са от много... Турция? Български туристи в Турция за новия по-малко сезон. Хората. Да, по-малко. Дори имаме и групи, които искат да се откажат от дестинацията. Така че това със сигурност ще окаже влияние. Искам и нещо друго да ви споделя. Тук имате страхотни дадености за скандинавския пазар, тъй като господина сподели, че той е доста малък като брой, но имате в района на Балчик имате няколко хотела, които са хванали този пазар и в момента за сезона не можете там да си резервирате двойна стая или апартамент поради този факт. Така че това също търпи голямо развитие в възход.
Добре, българи, от апаратната ми подаде този въпрос. Българите казвате, има някакъв отлив на посещенията в Турция, но дали пък няма да отидат в Гърция, вместо да останат у нас? Въпреки, че чухме, че така се ориентират и към нашия пазар, но все пак в Гърция, вие сам казахте, че е по-евтино. Да, Гърция, най-евтината дестинация за български туристи е всъщност Турция през тази 2016 година. Гърция е на второ място и България е на трето измежду тези три държави, ако съпоставяме едни и същи хотели с едни и същи, с сходни цени. Този проблем България винаги го е имала и държавата така не съумяват с всички хотелиери да се стимулира развитието на вътрешния туризъм, който е също много важен. Ние не можем да разчитаме и не трябва да разчитаме само на incoming, на входящ туризъм. Трябва да имаме и вътрешен туризъм, тъй като и българите, голяма част от тях, ходят по почивки, защо не да си харчат средствата у нас, а не някъде друга. Съпоставихте ги трите държави като цени, като качество, ако трябва да ги съпоставите, да направите класация, като същата ли би била? Като качество е същата класацията, да. Абсолютно. Потвърждавате ли това, което чухме, че все пак те вече се ориентират повече към това да остават в България? Аз забелязвам това през уикендите, петък, събота и неделя, има голямо развитие на спа туризма у нас, вътрешния спа туризъм. Хотелите правят много изгодни предложения за къси, за дълъг уикенд, т.е. от четвъртък до неделя или от петък до неделя, 2-3 нощувки. И този вид туризъм има голям ръст от миналата година в България. Да. А когато почивките са по-дълги, когато по Велик ден или вече съвсем пък за летния сезон, ако трябва да отидем, предпочитат ли по-често когато България? Когато почивките са по-дълги, за съжаление, все още България не се предпочита, защото и качеството, и цените са високи. И третия фактор е, че българите просто не познават държавата и не знаят какво могат да видят и да усетят като продукти, като усещане в дадена дестинация. Това е голям проблем. Но той, може би, първия фактор е възпиращ, така или иначе. Да, първия фактор е винаги така. Да, цените са високи, имайки предвид българския стандарт. Да, съвсем определено. Добре, тази тема за удължаване на туристическия сезон, ние в началото като че ли леко с това започнахме, но има ли някаква тенденция, ако изключим тези алтернативни форми, за които вие, може би, правилно настоявате, но пък ако приемем, че се гледа туризма наистина, както казахме, летен и зимен, има ли някаква тенденция към удължаването му? Да се надяваме, че ще има такава тенденция през 2016, но трябва да се направи нужното за това. А нужното е точно закупуването на или спонсорирането по-скоро на седалки в чартърните полети. Един вид спонсорирането на почивката на дадена националност, за да дойде точно в България. И наистина по-високо качество на услугите, които се предлагат тук. Да, докато слушахме видеото, казахте, че вие идвате от тази туристическа борса, която господин Дичев е изпуснал. Какво се случи там? Варна как беше представена? Варна ми направи впечатление, че беше представена много добре. Даже беше застъпена и като винена дестинация. Дегустираха се вина на варненския щанд. Беше много приятно, много полезно и мисля, че доста имиджово представяне на Варна. А борсата като цяло, първият ден, който беше вчера, беше изцяло за професионалисти, така че не мога да ви кажа каква е посещаемостта тая година, тъй като професионалисти говорим само хора от бранша, които са. Но забелязах, че всички така дестинации и хотели и туроператори се бяха... подготвили доста добре и да се надяваме, че ще бъдат оценени и от клиентите, които са най-важните в случая. Добре, да завършим с форума и от двамата по няколко изречения. Господин Йорданов, какво очаквате като резултат от това така мащабно звучи събитие? Трябва да искате... сме оптимистични, нали така? Да. Самото събитие, основната му идея е да вдъхнови млади хора и да им покаже, че всъщност не е задължително да избягаш извън страната, можеш да успееш и тук, но винаги, където и да си, в която е дестинация да се търсиш късмета и успеха, то всичко става с труд и търсене на възможности. Затова сме поканили Христо като млад предприемач, неговата тема как да стартираш успешно в България,
А затова имаме представител на един от най-големите туроператори отново в България, който ще говори въобще за предизвикателството в областта на туризма. Или пък човек, бивш наш студент отново, който е казино менеджер в Малта, на едно от най-големите казина. Той също така малко ще покаже на младежите, че и в тази индустрия можеш да се развиваш. В IT индустрията също имаме застъпени на следващия ден. Факта, че ако трябва да сме оптимистични, че сме така успели да напълним повече от 100 души за всеки ден за двата дни, това показва, че явно младите хора имат интерес и си търсят някакви възможности. Да. Господин Янев, вие какво ще им кажете? В какво искате да повярват младите? Значи, първо искам да кажа да бъдат по-позитивни във всичко и по-проактивни, т.е. да изпреварват събитията, да се обграждат с хора, които ги зареждат, отколкото с такива, които ги разреждат негативно. И наистина да правят, да разчитат на образованието, защото това е много важно, да не разчитат само на късмета си и това в какво състояние е държавата в определен момент, а да хванат живота в свои ръце и наистина да направят това, което искат, поне да се опитат. Все пак опитите се правят докато си млад, после е доста по-трудно. Така че аз искам да им кажа просто да бъдат наистина много позитивни, и да наблегнат върху нетворкинга, срещата с хора, ходенето на подобни ивенти, запознаването с интересни хора, които биха им вдъхнали така уважение и биха ги надъхали да захванат нещо, да се хванат в ръце, едва ли не. Да, но да е така. Предаването се казва посоки. Посоката в едно изречение от тук нататък е... За нашата или за смисъл като организация или смятате... На младите, така на да младите. Кажем, да, към вас. Бих казал, на младите няма една посока, различни посоки те могат да изберат и то това е най-ценното при тях. Както каза Ицо, сега се правят опити. И от вас посоката? Посоката е само напред, без да се обръщат назад. Благодаря много за това участие и пожелавам ви успех. Благодарим. Благодарим. Кратко прекъсване, уважаеми зрители, след което се връщаме в студиото. Останете с нас. Уважаеми зрители, аз съм Бранимир Балачев, адвокат от Варненска адвокатска колегия и заедно с Емилия Сидерова, доцент, доктор по конституционно право във Варненски свободен университет и с любезното съдействие на телевизия Черноморе, в предаването «По закон и съвест» реализираме амбициозната си задача да ви запознаем с структурата на съдебната власт, начина и на функциониране, кой и как прилага законите на страната, да ви информираме за новостите в законодателството, приложението на закона от органите на местната и централна власт. Компетентни отговори на вашите въпроси имате възможност да получите в нашия ефир. Вашата среща с правото е всеки четвъртък от 17.30 часа в ефира на телевизия Черно море. Студиото е вече Таня Дъбнишка, главен експерт към Асоциацията на земеделските производители България. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Госпожо Дъбнишка, участвахте в двудневен ли беше форум? Да, точно така. Четвъртата национална среща, нали така, на земеделските производители България. Понеже бях на откриването, директно ви питам към въпроса, който като че ли най-проблемен изглеждаше тогава. Вие от Асоциацията искате държавата да увеличи парите за съфинансиране по програмата за развитие на селските райони, тъй като Еврокомисията намаля средствата с 20%, нали така? Да, значи за новия програмен период, който е от 2014-2020, средствата, които се отпускат по програма за развитие на селските райони, в сравнение с вече приключилия програмен период, са намалени от страна на подпомагане от Европейския съюз. Защо? Такава е политиката на Съюза, самата политическа обстановка. Това решение беше взето на европейско ниво след доста дълъг дебат,
продължил няколко години. Така иначе, в крайна сметка, в регламент приет края на 2013 година е разписано всяка една държава членка, колко получава като подпомагане по програмите за развитие на селските райони, се казват на експертно или на експертен език, се казват стълб 2 на общата селскостопанска политика. И така Европейската комисия взима решение да намали програмата на България с 20%. Не само на България, като цяло намалението е обща е самата тенденция. На всички държавите. Да, държавите членки обаче имат известна свобода до какъв процент могат да отделят от националния си бюджет за съфинансиране, тъй като всички европейски фондове основен принцип е съфинансирането от страна на съответната държава членка. И това, което искам да поясня и да напомня, нашите членове знаят, изобщо сектора знае, че Асоциация на земеделските производители в България това предложение го е отправила като апел още 2014 година. Това не е... За увеличаване на парите. Да, това, в периода, в който нашата страна разработваше самата програма, така че това е наша позиция не от днес или от вчера, тъй като ние си направихме доста сериозен анализ. Имаме поглед върху голяма представителна извадка сред земеделските производители и в агробизнеса за готовността, която имат и подготвят още 2013-2014 за своите инвестиции, за които ще търсят привличане на проектно финансиране по въпросата програма за развитие на селските райони. И водени от този аргумент, още тогава сигнализирахме и предложихме действително държавата да в този случай да отпусне повече средства, така че действително да се помогне за повече инвестиции на повече земеделски производители. Но тя тогава не ви отговори, като че ли до сега конкретно не ви отговорила? Знаете, периода 13-та, 14-та, 15-та, колко динамичен беше в страната по отношение на нашата национална политика. Независимо от това, това предложение ни всеки път сме го отправили, който управлява и програмирането на тая програма и след това и самото и управление. И разбираме, че тук трябва да сме обективни и да кажем, че никога не сме очаквали на нашето предложение, както в повечето случаи, когато решаваме някакви казуси или проблеми в интерес на земеделските производители, да ни се даде веднага еднозначен отговор. Тук има и друга страна. Министерството може да ни защити като позиция, да намира това предложение действително за адекватно и аргументирано от наша страна. Но въпреки това, бюджета, който държавата ще отдели по отделните програми, е въпрос на държавна политика и съответно финансовото министерство също трябва да има своите разчети, своето одобрение, гледа се общо финансовото положение на страната. Но наш аргумент винаги е бил и ви, като сте присъствали на нашето откриване, вие сте чули най-вероятно статистиката, че почти 4 милиарда да заявен инвестиционен интерес при първите приеми по двете мерки, които са най-атрактивни за агробизнеса, за инвестиции в стопанствата или преработка на селскостопанска продукция. При 500 милиона? 550 милиона евро е обещанието за 2016-та. А за 2015-та, всъщност това е първата година, в която стартира програмата и тя стартира с мерки именно за агробизнеса. В 2015-та бяха 300-350 милиона евро. Отпуснати за 2015-та. За агробизнеса за 2015-та и насреща заявен интерес 350 милиона евро и заявен интерес за почти 4 милиарда лева. Виждате изключително. Голямо, да. Но пък нашите земеделски производители в момента това да кандидатстваш по един проект, да планираш своите инвестиции е и време, и средства, защото много от проектите изискват нали, не само закупване на техника, строителство на ферми, строителство на складов капацитет, преработвателна фабрика, знаете, не се получава разрешение много лесно, така че отдалече подготвят земеделците своите инвестиции и в момента този интерес е признак и на това, че те като инвеститор, като бизнес мислене се чувстват в една стабилна среда, в която действително те са спокойни да си реализират инвестициите, естествено с подпомагане. И не случайно нашия председател, господин Венцислав Върбанов, отправи апел, че този импулс, тази инерция би трябвало да се направи всичко възможно, за да може
да влязат тия инвестиции. Те са свързани с такова съживяване на икономиката във всички сектори. Строителство, земеделско производство, разкриване на работни места, изобщо... А вие искате ли конкретна сума в момента от държавата? До сега искали ли сте конкретна сума или просто казвате, че не ви стигат парите? Конкретна сума не сме искали, тъй като ние правиме предложение да се възползваме от тази, от тази опция да бъде увеличено националното съфинансиране. И не сме в позиция ние да правим бюджетирането на мярката на програмата или пък държавата какви средства може да отпусне. Апела ни винаги е бил да се отвори дискусията, дебата и да се мисли в тази посока. Другото, което най-вероятно сте чули на форума, когато коментирахме, а и асоциацията многократно го е коментирала, че програмата включва набор от мерки, като различните мерки имат различен процент на съфинансиране. Ние не говорим за общински мерки, не говорим за компенсаторни мерки, а не говорим за другия комплекс от множество мерки, които са включени в програма за развитие на селските райони. Ние защитаваме интереса към инвестиционните мерки за агробизнеса. Да, и в крайна сметка министър Танева беше на този форум. Вие знаете, че ние, журналистите, разговаряхме с нея отвън. Това, което чухме от нея, беше най-общо казано, че такова съфинансиране, разбира се, по принцип е възможно, но процедурата, по нейните думи, е толкова дълга, че дори и държавата да се опита да я направи, ще свърши програмния период и в крайна сметка, на края на периода, който все пак да припомним на зрителите 2020 година, ще се стигне до такъв въпрос, дали сме готови да усвоим средствата и дали правилно сме използвали и сме организирали този програмен период. Знаете ли, аз не съм била свидетел на този отговор, тъй като бях и модератор, както знаете, във втория ден, но този отговор не бих искала да го коментирам, по-скоро бих представила как се случва самата процедура. Кажете колко време отнема? Да, програма за развитие на селските райони за изтеклия програмен период има 16 нотификации. 16 различни промени, одобрени от Брюксел, които касаят прехвърляне на средства и много други детайли при самото изпълнение на програмата. Но свързани с пари ли са всички тези 16 нотификации? Тези 16 нотификации, някои са свързани тях с прехвърляне на средства, които за да се предотврати загуба на средства, така че да се използват по други мерки. Някои са свързани с промяна на някакви критерии. Нали? Палитра голяма е мотива, когато се прави на нотификация. Но са се случили, само да уточним, в рамките на програмния период всички, да, тези на една програма. Така че за нас това е въпрос на подкрепа, на планиране. И ако действително държавата е взела такова решение, че да, вижда интереса, готова е и е съпричастна, почнем да работим ние в тая посока, въпрос на планиране и добра организираност е колко бързо ще се случи една нотификация. Мога да ви кажа, че в 2015 година, когато за първи път стартираха мерките по новата програма, ние имахме една изключително усилена работа с Министерството и сме свидетели, но не само и сега, не само и в настоящия момент. И назад във времето, когато сме мотивирани и двете страни, ние работиме с еднакъв темп, с изключителен синхрон, изключително целенасочено и се постига това, което искаме да постигнем и двете страни. Така че това бих направила като коментар. И колко време отнема средно според вас? Или конкретно, не средно, а конкретно, ако трябва да се увеличи бюджета, колко смятате, че е необходимо като време? Наистина е различно в зависимост от това как се аргументира. Някои нотификации минават по-бързо, други минават по-бавно. Нали, ние изпращаме писмо, те ни отговарят еди си кога. Да, обикновено държавата изпраща управляващия орган на програмата, това е Министерство на земеделието и храните, изпраща нотификация, почват комуникации и дебати с Брюксел, защото позицията на Европейска комисия е, че когато държавата иска някакво изменение, тя го аргументира, обосновано е, очаква положителен ефект и вече при дебата с комисията се изчистват всички уния правни детайли, тия, които касаят общата рамка на политиката на европейско ниво по отношение на сектор земеделие и нещата се случват. Да, зависи от комуникацията с Брюксел. Ако нотификацията се направи август месец, естествено, знаете как се работи в Брюксел. Затова казах, че е въпрос на първо да се вземе решение дали сме съгласни, второ да се действа и да се комуникира с Брюксел това нещо. Добре, а министър Танева, на вас какво конкретно ви отговори? В смисъл на хората, които поставихте вие, нали поставихте този въпрос на форума? Да, поставихме го. Значи, ние го поставяме, той идва като предложение и като анализиран от наша страна ефект,
какво е настроението в бизнеса след разочарованието на тези, които не са одобрени по първите приеми. И тези, тъй като няма пари. Няма достатъчно средства, да. И на тези, които пък имат очаквания, че нещо ще се случи. Хората имат очаквания, въпреки че има и настроения, в които има, няма доверие. Нали, хората казват ми, аз толкова усилия отделих, за да направя примерно проектиране, да получа разрешително за примерно преработка на картофи или преработка на плодове и зеленчуци на цяла фабрика. Усилия, средства, време и в крайна сметка критериите и бюджета е предварително лимитиран. Какво да правя сега, нали? В интерес на истината, миналата година, когато отново... 2015, ние сме го предлагали. 2014, в 2015, когато го предложихме, имаме принципната подкрепа на Министерство на земеделието и храните. Тогава действително коментирахме и дебатирахме, че зависи и от финансовото министерство. Но за нас това е позиция, която продължаваме да отстояваме. Защото ние сме в началото на програмния период. Действително аргументите, които бяха дадени, че в 2016 ще се пуснат почти остатъчните бюджети по тези две мерки. Все пак има период от 3 години, в който бенефициентите ще си изпълняват проектите. Дадена има опция в договорите тия, които, нали, са щастливците и са им одобрени проектите. В договорите с фонд Земеделие са им дадени условия, при които те могат да се откажат, ако не намерят проектно финансиране или по други съображения. Така че бюджети ще остават, ще се освобождават, ще има и други приеми. Все пак програмата е до 2020 година. Да. Ако искаме да работим в тази посока, мисля, че не е изпуснат момент. С новия програмен период, предишния беше първи такъв за България. Новия, може да се каже, че хората, които кандидатстват, в случая земеделските производители, въпрос към вас, са по-опитни и ако може да го обвържете с тези консултантски фирми, които като че ли хората много ползваха през първия програмен период, но след това започнаха да се чуват така мнение на хора, които са кандидатствали, че веднъж като напишеш проект, вече имаш достатъчно опит и не ти е нужна консултантска фирма за второ кандидатстване по проект, примерно. Тъй като пък, нали, предупредиха, че и от тях има много такива, които просто взимат парите, а не вършат всъщност качествена работа и проектите не са одобрени в крайна сметка. Ами, доколкото правилно разбирам въпроса, ще кажа следния отговор. Консултантските услуги са си пазар на консултантски услуги. Естествено, като всеки един пазар, има различно качество на тия консултантски услуги. Действително, в новия програмен период изискванията и правилата, новостите, новите моменти, изобщо то това си е може би и за целия, за всеки един бизнес с времето, с надграждането, с икономическото развитие. Администрирането става доста по-сложно. При нашите земеделци пък изискванията, които касаят производството, добрите земеделски практики, всички други стандарти, които трябва да спазват, те непрекъснато се надграждат и се усъвършенстват. И има изключително много специфики, които земеделския производител трябва да ги знае. Знаете, ролята на консултанта е такава, че той действително да е в помощ на земеделския производител там, където той не се чувства сигурен. И земеделският производител е този, който избира консултанта. На какъв принцип ще го избере консултанта? Вече разбирате, че това си е чисто пазарен принцип. Да. Господин Румен Порожанов действително обърна внимание, че има изключително, даже доста силно се изрази, проекти, които са тенденциозно направени, нагодени, те нямат стойност, да не са стабилни. Смисъл, за да не са успешни. Само и само да се усвоят едни средства. Да. Банките обърнаха внимание на това нещо, но пък аз не мога да се съглася, че пазара на консултантските услуги целият е такъв. Не, има консултанти, които предоставят една качествена услуга, цялостна услуга и техните клиенти са доволни. Много е важно да си избират в настоящия програмен период такъв консултант, който ще може да им предостави консултация и по време на управление на изпълнението, защото договорите, които в момента сключва за Държавен фонд Земеделие, са изключително тежки. Какво казвам, че в стария програмен период отговаряш на едни изисквания, разглеждаш ти проектното предложение, одобрявата, продължаваш в период на мониторинг ти да ги изпълняваш, но примерно в момента, ако ти си кандидатствал с един бизнес план 10 годишен, в който примерно изграждаш преработвателно предприятие за
преработка на плодове и зеленчуци, ти там имаш производствена търговска програма, която ще трябва вече да я следиш. Действително е засилен мониторинга и на ниво регламенти, и на ниво подход на самата държава към управлението на тези средства, да, които отпуска. Добре, нямаме време. Може би накрая това, което предстои по тази програма, новата все пак за развитие на селските райони. Кой може да кандидатства по нея, някакви по-конкретни условия, нещо да кажете за хората, които ги вълнуват и които пряко ще участват в този процес? На тая тема ще ви кажа следното нещо, тъй като аз все пак съм експерт в Асоциация на земеделските производители. Това информирани сме, тъй като взимаме участие в разработването на нормативната база по прилагането на тези мерки. Но това, което искам да кажа, че земеделските производители са изключително информирани. Това го показва големия интерес, който имат те. Дали се информират самостоятелно, дали имат самочувствие, че самостоятелно могат да се справят при кандидатството и ще ползват консултант, дали ги информира консултант, дали се информират от информационните кампании на Министерството на земеделието или храните. Но знаят какво бенефициентите са, да, бенефициентите са изключително запознати. Все пак ние имахме един предприсъединителен програмен период, в който работеше програма САПАРТ. Приключихме един програмен период, в който приключи една програма за селските райони. Сега имаме нова програма. Логиката на подпомагането и възможностите, които има горе-долу, са идентични. Разликата, примерно, в настоящия период са правилата, как се случва това административно и приоритетите, които вече са дадени, начина на оценка, но общо като философия, какво мога аз да направя, като цяло са информирани земеделците. Добре, и много исках тук малко повече да поговорим, но няма време накратко. Казвали сте преди няколко месеца, видях преди да влезем в студиото, че нерегламентирания внос пречи на българските земеделци, извинете. Откъде е този нерегламентиран внос и това така ли е все още? Значи, това е една тема, която почти винаги я коментираме. Особено с медиите, вие действително сте чувствителни на тая тема по отношение на регламентирания внос. Това не е от днес, не е от вчера. Не знаем дали... Не може да се реши с магическа пръчка. Просто трябва воля, целенасочена политика. Откъде е нерегламентирания внос? Общо взето на регионален принцип от нашите страни, съседки, които са ни. В Южна България това са Гърция, Турция, Македония. А санкциите към Русия задълбочиха ли този въпрос? Започнаха ли другите държави вместо да изнасят за там, да изнасят тук? Да, ние го видяхме, го усетиха нашите земеделски производители, чиято продукция е ограничена от експорта към Русия заради ембаргото, още в първата година, в която беше введено ембаргото. И натиска, който като ефект се случи от другите държави членки, които също изнасят продукция за този пазар, наистина се пренасочи към нас. Да, защо двоен ефект, действително. Защо е нерегламентиран? Да уточним какво означава, че е нерегламентиран? Нерегламентиран по отношение на чисто, как да кажа, счетоводно и търговско оформление на документите. Да. От гледна точка на документация. Да, някой ги пуска при едни условия, декларира се едно, продава се друго, на по-ниски цени, има ли дъмпинг, няма ли дъмпинг. Нали, аз не се ангажирам да коментирам в детайл тия неща, но факт е, всеки министър го знае като дойде, отчита го. Посоката от тук нататък в едно изречение да я кажете? Като асоциация ли? Да. Като асоциация, посоката нашата, както казах и аз на самия форум, ние защитаваме интересите на нашите земеделски производители. Така че правили сме го, вече го правиме 11-та година, продължаваме да го правиме по най-обективен начин. И тук искам да спомена, че сме изключително щастливи да чуем оценката на министър Танева за нашата асоциация, че сме равностоен партньор в диалога и в работата съвместната, която имаме с тях. Добре, дано да ви дадат и пари, които са ви необходими. Ми... Благодаря за това участие. Да. Пожелавам ви успех. Благодаря и на вас. Така завършва днешното предаване. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще се видим след седмица. Приятна и спокойна вечер.